Още от самото начало завързахме много тесни контакти с памирския прах. Събуждахме се с него, карахме с него, говорихме, ядяхме, пиехме, миехме си зъбите, лягахме си дори. Изобщо всепроникваща дружба. От местните хора научихме после, че това явление си има име – афганец. Афганецът е вятър, който въпреки високите планини пренася пясък от пустините на Туркменистан и покрива всичко наоколо. По пътя си срещнахме двама от участниците в налудничевото рали за малолитражни коли Лондон-Монголия. Както Том и Джери ни осветлиха, тази благородна надпревара е с благотворителна цел. На 205 км или на 13-то число отворихме официално лазарета. Първият пациент, който посрещахме, бях аз. Дали заради водата, дали поради храната, жегата, прахта или всичко накуп, но в рамките на 2 часа вируса ме тръшна доста сериозно. Това се случи насред един оазис с лечебен извод, където мълвата разправяше, че цари кокоша слепота, възпаление на аддукторите и други деликатни болести. За наш късмет тогава спря една газка пълна с лелички. Шофьорът се съгласи да ни метне до град Рушан. И после какво стана, как стана, но аз живнах. И в един момент леличките започнаха да ми пеят любовни песни и от толкова страст камиона взе, че спука гума. С навлизането в долината на река Бартанг започна най-трудната и опасна част от нашето пътешествие. За да се измъкнем от нея, трябваше да изминем над 280 км. А началото беше леко, весело и все още зелено. Почти. Ако не гледахме само нагоре. В село Шипонч се запознахме с Камардин и Ево Каманда. Камардин отвори широко вратите на своя дом за нас. Нахрани ни, напои ни, гледахме дори телевизия. Информирахме се за войната в Грузия. В село Басит попаднахме на голям семеен празник. Рожден ден! Рожденникът така и не го видяхме, но за сметка на това станахме участници в голямо джамборе. Имаше жива музика, младо винце, кратък кютек. Всичко изобщо пълноценно преживяване. Това е денят на голямото носене. Реката ни беше приготвила изненада. Точно на 4 места Бартанг беше отнесла всичко от пътя. Добре, че не пренасихме рояли, а колела и дисаги, защото за някакви си 5 до 10 метра срутен път откарвахме по час-два в трамбоване по стръмни и опасни пътеки. Въпреки че пътят беше отнесен, контактите между селата не спираха. Памирците се справиха с трудната пътна обстановка, придвижвайки се кога пеша, кога на магарета и в крайен случай с колела. А ние какво правихме тук, никой от нас не знаеше. Никой от нас не знаеше. След Япшоров нещата още повече загробяха. Пътят започна да ни разхожда по стари речни отлагания и да ни разиграва нагоре, надолу по 300-400 метра. Скъсани нервите. Пломби не ни останаха.
Кишлака Съвно местните мъже, защото жени така и не видяхме, ни посрещнаха като космонавти. Вероятно сме ги разочаровали, че не останахме да пием чай, но ние кацнахме единствено с идеята да се запасим с малко водчица. Има някаква водка тук. Да. Ама в пластмасово шишевата. Въпросът е да вземем 1 литър или 2 литър. Един. Че излёкаме за 2 дена. Еми. Аре, една вземе. Не е лошо, бе. На сухо не можехме да велосипедираме. Това е един много тънък нюанс, който прави пътя да изглежда по-вълнуващ. Още по-голямо вълнение обзе Стоян, когато щупи ухото, на което се крепеше задния багажник. Някой да е чувал за златните пръстета на Бачо Явор? Сега е момента. Кишлакът Гудера се оказа повратна точка в пътуването. На господин Пенчев му се обади травмата в ръката. Умората започна да си казва думата. Времето напредваше и затова решихме да намерим транспорт до езерото Каракул. Първоначално ударихме на камък, тъй като трите ласки в района бяха или без бензин, или общото му количество не стигаше за никъде. Съдбата обаче ни се усмихна в лицето на студента по право Ширин, който докара кола чак от Япшов. След тежки пазарлъци, от които джоба ни олекна бая, се оказа, че щяхме да делим ласката с още 4 човека. Тук е така. Пазариш колата барабар с цялата рода.